Днес специален епизод. Намираме се в Студентски град, по-точно Малинова долина, че ми направиха забележка в един коментар. Не било Студентски град, а било Малинова долина. Намираме се до Хай парка, точно до автомивката. Това са ни двата нови гаража, общо взето ново открити. И днеска имаме един Citroen Градушков. Частично направен, защото момчетата толкова бързо се справят, че докато дойда, колата е почти готова. Ето мога да видите, тавана е доста така набит. Ситна е градушката, но супер неприятна. Общо взето като всяка една градушка. Това нещо ще се оправи без боя, естествено. Колата е супер изпъната и човека ще се радва на отново новата си кола. Citroen нямаме много като цяло, но явно и тях ги лови и градушката. Колата е много готина, естествено Citroen C4. Ето хубаво да се види за какво иде реч. Много неприятна работа. Процес на работа сме. Предният капак е свален за по-хубав достъп. Сега ще ви го покажа и него. Ето хубаво да видите колата. Общо взето си е чисто нова. Ето и предния капак. Също без боя, SpeedAir технологията, както вече знаете, ще стане перфектен. И той е доста, така общо взето на половината е издърпан. И той ще стане просто перфектен. Много приятна градушка. Да, ето тук се вижда пипчетата и вдъбнатините. Ето тук имаме едно по-сериозно. Тук. Ситни са, но за нова кола доста неприятно. Ето и тук имаме. Да. Общо взето това е. Пак повтарям, гаража се намира Хай парк, Малинова долина, Студентски град, както искате. Ето пак хубаво да се види градушката. Много неприятно. Много неприятно. Да, също така момчета и момичета, който има желание да се научи да работи с SpeedAir технологията, избутване на вдлъбнатини без боя, ще оставя телефон в описанието или може да ни пишете налично. Всеки, който има желание да работи при нас, да се свърже с нас и да заповяда. Как става самия процес? Просто който разбира, тук се спира. Ето. Това е. Готова е колата. Просто перфектно. Да, е тя тук. Да, супер. Браво. Ето това е. Ай, симпатяги, Citroenчето е готово. Французойката е изчукана и е доволна. Както и да звучи. Ето да видите хубаво предния капак. SpeedAir технологията, без боя, без прах, без миризма на боя, без каквото и да било. Просто уникална работа на момчетата отново, както всеки път. Ето хубаво да видите тавана за какво и да реч. Без никаква забележка. Просто без коментар, явно. Камерата говори в момента. Citroenчето е отново ново. Между другото, много хубаво Citroenче. Може в коментарите да пишете, да кажете някаква информация за тия коли. Сега ще ви го покажа и отвътре. Много яко изглежда. C4. Уникално. Също така мога да пишете и в коментарите дали ви харесва крайния резултат от работата. Хубаво предния капак. Много добре. Ето отново тавана. Има слънчева светлина, има лампа. Вижда се и най-малкият детайл. Но ние сме свършили перфектна работа отново.